Шкода Edition 20. Юбилейна серия. Евротек. 20 успешни години. В Благоевград се проведе втория кръг от националния шампионат по планинско изкачване с автомобили от календара на Българската федерация по автомобилен спорт. Въпреки че поради най-различни обстоятелства, през тази година датата на състезанието беше изтеглена с един месец назад, времето в края на май никак не беше благосклонно. По време на техническия преглед и откриването, които се проведоха на площад Македония в града, валеше проливен дъжд. Официално надпреварата откри заместник кмета на община Благоевград, господин Благоев. Организаторите от автомобилен спортен клуб Диамо и състезателите бяха притеснени за благополучното и безопасно протичане на състезанието. За щастие на всички, дъждът спря преди началото на първия тренировачен манш съботния ден и заваля силно отново малко след награждаването. От подадените 36 заявки за участие до старт бяха допуснати 32 автомобила. След техническия преглед бяха установени някои нередности в системите за обдухване на стъклата на три от машините и няколко недобре работещи чистачки. До старта на тренировките тези проблеми бяха отстранени и всичките 32 пилоти се включиха в състезанието. Много осезаемо се усеща тази година отсъствието от кръговете на националния шампионат на миналогодишния шампион в тази автомобилна дисциплина Николай Златков с реплика на легендарното Audi Quattro S1. През тази година Николай Златков участва в кръговете на Европейския шампионат по планинско изкачване, които за съжаление поне до сега съвпадат с състезанията от националния шампионат. С нулата, автомобилът, който проверява трасето в състезателни условия, стартира и най-малкият навигатор. На 12-то място в генералното класиране на състезанието и трети в клас X4 стана Атанас Божилов с Toyota Celica от Ara Motorsport. Божилов имаше затруднения в третия манш на състезанието, където увеличи времето си за преминаване на трасето от 2 минути и 19 секунди на 2 минути и 25 секунди. Това беше и причината за по-задното му класиране. Атанас Божилов виждаме редовно в кръговете на националните шампионати по планинско изкачване и затворен маршрут. С този автомобил Божилов се състезава от 2010 година. Кирил Величков с Honda CRX се пребори за второто място в клас X2 и остана 11-ти в генералното класиране на състезанието.
През 2012 година Величков се състезава от името на домакините от клуб АСК Диамо Благоевград. Кюстендилецът пропусна първия кръг от националния планински шампионат във Варна. Явно морската столица му се е видяла прекалено далечна дестинация. Кирил Величков участва в състезанията по планинско изкачване в Македония, които се водят кръгове от източноевропейския планински шампионат. През тази година, за съжаление, нямахме състезатели от съседна Македония. Планинско Благоевград съвпадна с планинското състезание за наградата на град Котор, организирано от автомобилен клуб Performance Скопие. Победител в клас X2 стана Стефан Панчугов от АСК Казанлък с Honda Civic. Панчугов взе 10-то място в генералното класиране на надпреварата. Планинско Благоевград се проведе в два състезателни дена. През първия ден имаше 3 квалификационни манша, а през втория още 3, вече състезателни манша. Трасето е с дължина 4 км и максимален наклон 20%, което го прави не особено стръмно. Самото трасе е широко, а организаторите се бяха погрижили да го изчистят от клони и храсти отстрани. Стартът на състезанието е в квартал Еленово, а финалът до село Делвино. Състезанието в Благоевград, освен кръг от националния шампионат, е и отворено балканско. Най-редовно на него участват гости от Гърция, Македония и Сърбия. За съжаление, през 2012 година имаше много скромно международно участие. Само двама състезатели от Гърция – Спирос Хаванетидис и Йорго Балдунис. Спирос Хаванетидис се състезаваше от името на благоевградския клуб Диамо. Той е съорганизатор от гръцка страна на състезанието по затворен маршрут на писта Серес, което се води кръг от българския национален шампионат. Спирос Хаванетидис се класира 14-ти в генералното класиране на планинско Благоевград 2012. Йорго Балдунис се състезаваше с Форт Ескорт. Той беше гост на надпреварата и не се включи в класирането на националния шампионат. Иначе Балдунис зае 9-то място в генералното класиране и беше най-бърз в клас X3.
Борис Григоров от автомобилен спортен клуб Буила през 2012 година се състезава с нов автомобил. За първи път видяхме неговия Citroen C2 само преди една седмица по време на първия кръг от националния шампионат по затворен маршрут Дракон 1. Тази година Григоров има амбицията да участва в кръговете от националните шампионати по планинско изкачване и затворен маршрут. Обмисля участието си и в две ралита – Рали България, кръг от Европейския рали шампионат, и Рали Сливен, кръг от Междуконтиненталния рали шампионат. Планинско Благоевград Борис Григоров стана победител в клас А6, трети в обединената група А и Н и осми в генералното класиране на състезанието. Тази година е дебютна за двама съвсем млади състезатели. Един от тях е Даниел Попов, син на известния автомобилен пилот Ясен Попов. Даниел Попов се състезава в националния планински шампионат и в националния рали шампионат. За сега младият Попов избягва участие в състезанията по затворен маршрут. По време на първия кръг от националния шампионат по планинско изкачване във Варна, Даниел Попов се класира първи в клас N4 и в обединената група А и N. Добро беше и представенето му в първия кръг от рали шампионата Рали Средна гора 2012. На състезанието в Благоевград Даниел Попов стана втори в клас N4, втори в обединената група А и Н и седми в генералното класиране. Върви подготовката за участието му в най-престижното родно рали – Рали България 2012, което тази година ще се проведе с един месец по-рано от обичайната дата – средата на месец юни. Любомир Мечков от Jordan Rally Team се състезаваше с Mitsubishi Lancer Evo 9 в клас E-Max. През сезон 2012 за втора година важат новите класове и групи в шампионатите по планинско изкачване и затворен маршрут. Когато през 2010 година се създадоха класовете Е за автомобили, които са излезли от хомологация, тях имаше само няколко автомобила. През 2011 година беше създаден клас E-Max,
който позволява да паднат ограниченията за автомобилите от N4. Това намали напрежението основно в шампионата по затворен маршрут, където постоянно имаше подадени контестации за нередовни автомобили. Любомир Мечков се класира трети в клас E-Max и шести в генералното класиране на Планинско Благоевград 2012. Григор Григоров е другият млад пилот, дебютант през 2012 година. Като начало той се е концентрирал изцяло в националния шампионат по планинско изкачване. Той имаше сериозно изпитание по време на Планинско Благоевград. На трасето пред Григоров излезе куче. За щастие състезателят успя да го размине. Григор е едва на 17 години и още няма шофьорска книжка за категория Б. Той е преминал през школата на Владимир Илиев, който работи с него вече няколко години. Началото е изкарал свидетелство за правоуправление на автомобил от категория B1. Заедно с Владимир Илиев са започнали тренировки с подготвени състезателни автомобили с доста по-малка мощност и един задвижващ мост, за да се стигне до участието на Григор Григоров в националния шампионат по планинско изкачване с Mitsubishi Lancer Evo 9. Планинско Благоевград е едва второто състезание за този пилот. Той се класира първи в клас N4, първи в обединената група А и Н, пети в генералното класиране и получи наградата за най-млад състезател. Още един познат състезател с нов автомобил. От тази година ще виждаме панагюреца Любен Каменов с Mitsubishi Lancer Evo 9. Новост е и, че Любен вече се състезава от името на свой собствен отбор – Каменов Rally Team. Дебютът на Любен Каменов и Анета Хаинова с нови автомобил беше пред родна публика по време на рали Средна гора 2012. Там те бяха единствените, които се състезават в клас X4. На Планинско Благоевград обаче Любен Каменов вече имаше реална конкуренция при най-големите хиксове. Каменов се класира втори в клас X4 и четвърти в генералното. Тихомир Златков от Mabanol Rally Team Sport Escort получи специална награда на Планинско Благоевград 2012. За най-дългогодишно участие в това състезание. Опитът на този състезател си каза думата за пореден път. Тихомир Златков победи в клас X4 и се класира на трето място в обединената група X и E и трети в генералното класиране.
Условията, при които се проведе състезанието, изобщо не бяха леки. Проливният дъжд преди старта изкара доста фракция кал и вода на трасето преди квалификационните маншове. На места се образуваха дълбоки локви. По време на самото състезание настилката беше доста неравномерна. На места суха, на места мокра, което затрудни избора на гуми. А и не се знаеше кога отново ще завали. Даниел Живков от АСК Pro Speed с Lancia Delta Integrale отново ни зарадва с присъствието си на планинско Благоевград. Живков беше отстранил техническите проблеми на своя автомобил, които често имаше през изминалите години и подаде сериозна заявка за призово класиране в националния планински шампионат през 2012 година. Най-доброто си време Даниел Живков постигна по време на третия състезателен марш – 2 минути 7 секунди и 17 стотни. Живков се класира втори в клас E-Max, втори в обединената група Higgs и E и втори в генералното класиране на състезанието. Планинско Благоевград беше много успешно състезание за пилота на автоцар Илия Царски. След проблеми в настройките на колата и електрониката по време на Планинско Варна и затворен маршрут Дракон 1, на това състезание Илия Царски доминираше на трасето. По време на квалификационните маншове той успя да постигне времена под 2 минути и 10 секунди. Най-доброто време, което е и рекорд на трасето, Царски направи по време на втория състезателен марш – 2 минути, 3 секунди и 13 стотни. Илия Царски стана победител в клас E-Max, в обединената група Higgs и E и в генералното класиране на състезанието. Победителите в Планинско Благоевград 2012. Първи Илия Царски от Автоцар Рали Сервис с Mitsubishi Lancer Evo 9. Втори Даниел Живков от АСК Pro Speed с Lancia Delta Integrale. И трети Тихомир Златков от Mabanow Rally Team с Ford Escort.